Здравейте, скъпи съотечественици! Решихме да се преместим от Монтпелиер в Ница. Всичко е наред. Живи сме, здрави сме. В Ница намерихме една пицария с страшни салати. И страшна обстановка. Много хубава обстановка, много... Това е някаква пак италианска пицария. Утре сме на плаж в Ница. Взехме хотел. Няма плаж. Нема бе, да няма. А има ли плаж? С баща ви има всичко. С баща ви има ресторанти, плажове, Ница. Оттам отидем до Монако. Яш наред. Ще отидем в Монако. Да. Видим какво прави принцесата на Монако. Майкъл Джексън на италиански ресторант. Сега да ви обясня нещо, скъпи съотечественици. Малко да сменим риториката. Аз много обичам да обикалям света, да ям, да пия, да викам ура, защото живота е красив прави на земята. Айде добре. Преди 11-та не беше. Реал Мадрид. Не. Манчестър Юнайтед. Не. Барселона даваш си. Чичи каза това. Тия италианци много хубаво готвят. 2010. Така салата не бяха чисто. Дай. Не знам сега да набравя. Тук има пилешко, Вместо да взема и tu не знам кой пътладжан. и да направя идеи. Щям да направя идеи. Да, доста. 2009-та. Точно. Много лесно. Има Няма да идете. няколко Барселона. Да. прошуто. 2008 Манчестър Юнайтед. 2007 Манчестър Юнайтед. Не. Той аз Искате да по Монако си вземем хотел Париж. до... Да. То 15 000 евро на вечер ли беше? Колко беше? Да. Не, те. Аз служавах моцарелата. Абе, Много горе служавах моцарелата. Зако, една седмица ще мога да изкарам. 10 дена с 150 000 евро.
Да, ще. И ще не останат още 150 хиляди за харче. Да. 2006. Как? Видят казах. Не, Може да падне апарат. то е А, С, Нещо съм се подул. 2005. А, Семила. Бати Колю на ресторанта в Ница. 2004. Сметна. Ко? Сметна, че имаш Марсилия. Ко? Сметна, че ще имаш Марсилия. Окей. Да. Кой? Е, Марсилия. Ja, 985. 1995. Трета. Scheiße. Dann се пак аз. Аз ще има Марсилия. А видиш? Да, 2004. Manchester United. Не. Лу. Една сервитьорка ми кара много комплименти, не мога да разбера. Браво, че каза Реал Мене Мадрид. ли сваляли децата? Браво, че каза Реал Мадрид между Реал Мадрид. Не. 2003 Реал Мадрид. 2002 Сетер. Real Madrid. 2001 Реал Мадрид. Barcelona. Не. Real Да. Manchester United. Трябва да го кажеш. 69-та Манчестър Юнайтед. Знаеш. Който е салати 58. по италиански цари и ресторанти, Barcelona. става як. Не. Бати си Колю. Ете. 80, продължим да се разхождаме. Се разхождаме, бе. Цял живот се разхожда. Няма време. Цял живот ще се разхождаме, ще едем, ще пием и ще викаме ура. Добре. Докато съм жив, деца мои очакват само разходки, ресторанти и красиви неща. Искам да сте горди, че баща ви е Колю Китаец. Не. 1998. Казвай. Да. Без варете. Имаш такова. Да, аз казах 1999. Габко, Габко, харесва ли ти моето момче? Да. Доволен си от баща си? Да. И аз. Много го обичам. Ще направя всичко възможно да бъдете най-щастливите деца на цялата планета. А вас, скъпи съотечественици, седайте си бати с Колю, манете ги уне, слуете си там в интернет, седайте само мен и ще показвам бащински грижи, доброта, човечност и много пътешествия. Ровар от Ница, с вас беше Колю Китаец. Добре, че казах.